Три различни жени. Един професионален салон за бельо. Елена е спортна натура и въпреки, че бюстът ѝ не е много тежък, на нея й липсва подкрепата, от която се нуждае. Аз водя изключително динамичен живот и всъщност за мен спортният сутиен беше изключително важно нещо. Никога до сега не съм попадала на удобен, комфортен, практичен и такъв, който да ми дава сигурност при всяко движение. Сега ще ви покажа коланчето, че тъй като 80% от опората за гърдите идва от колана, той трябва да е доста по-стабилен от това. В момента наистина е доста хлабав и общо взето той стои за украса. В момента не осигурява абсолютно никаква опора, дори се е качил нагоре. Трябва да е на едно ниво с чашките отпред. Осигурява това, че чашките да са плътно по тялото и когато е стегнато самото коланче и чашката няма да се отваря така по този начин тук отпред. Но всяка жена има в гардероба си безброй сутиени, предвид факта, че ползва такива всеки ден. Аз лично имах стотици, между които всеки ден се чудех какво да сложа и както се оказа, коланчетата бяха широки, чашките бяха или големи, или малки. Даже сега ще ви покажа къде трябва да стои метъра. Не знам дали виждате. Виждате ли каква огромна разликата наистина? Точно тук така не е ли стегнато? Така е стегнато, даже аз още малко ще го стегна. Можете да дишате. Стягам го, защото това не е еластично. Метъра не е еластичен, пък сутиените са еластични и те прилягат по тялото. Аз затова стягам метъра, за да бъде най-точно. В момента всяка сутрин единственото ми колебание е кой сутиен да сложа. Не защото не са ми удобни, а просто защото бих искала да си сложа всичките наведнъж. Чувствам се прекрасно. Можете да дишате, нали? Да, очудващо мога да диша. Този сутиен ми дава възможност да си движа ръцете свободно. И няма да ви се качва върху гърдите, когато си вдигате ръцете. Всъщност оформя прекрасно. Задължително условие за мен е спортният сутиен да бъде функционален и практичен. Добре, ето това е спортния. Сега с него как се чувствате? Това е моят сутиен. Това е най-удобният сутиен, който съм пробвала. Наистина подскочете, ако искате, защото те стоят на място, няма да мързат. Да, наистина. Освен спортните сутиени, в Bra Clinic попаднах на прекрасни бански и невероятни сутиени, които оформят тялото ми и ме карат да се чувствам чудесно. Няма значение с големи гърди, с малки гърди. Важно е да се носи точния размер сутиен. Грешката не е в тялото ви. Грешката е в сутиена ви. Искате да получите индивидуална, безплатна Bra Fitting консултация? Запишете си час на braclinic.bg.